Здравейте, приятели, отиваме на гости, където не са ходи с празни ръце. Ето какво ще занеса, освен една торба с семейни скандали и интриги, разбира се и две бутилки от любимото ми винце Верано Азур Фюжън червено. Най-добрата компания към него по принцип съм аз, но реших да направя плато с мезета. Ако се чудите мъжете какви цветя харесват, само такива от салам. На дъската виждате още сирене камембер, за да не се усеща, ако на някому мириш от чорапите, кашкавал, вино в твърдо агрегатно състояние, демек грозде, нар, за да уеме пространство, че ми свидеше пастърмата, мариновани маслини, хрупки, за да могат да ни паднат не само задръжките, а и пломбите и шепа половинки. Но съм щедра, реших да направя и бързи домашни гризини, които много си вървят с червеното винце, намазвам един лист бутер тесто с крема сирене, поръсвам с моцарела и тънко нарязани чушки. После загъвам на две, режа на 10 парчока и ги навивам на спирали. Отгоре мазонче с яйце, развам още малко моцарелка и пека на 180 градуса в предварително загрята фурна с вентилатор 20 на минути. Можете да замените планката с нещо друго, ама аз по-тънкаш да мина, че все пак не отивам на гости у Мелания Тръмп. Дурджисах и едни импровизе брускети, нарязвам една пълнозърниста франзела, намазвам с разтопено масло, отгоре редя резенчета сирене бри и тънко нарязана ябълка. Поливам с агаве или мед и поръсвам с орехи и запичам във фурната до златисто. Декорирам с малка треволяция за разкош, изключвам фурната и включвам в банкетен режим. Аз навсякъде ходя с мъжа ми и бутилка Верано Азур Фюжън, защото едното ми трябва, за да понасям другото. Ако не сте опитвали червения им винен микс с плодов сок, тъкмо сега му влизаме в сезона. Пивко богато, ароматно, сладко и ниско алкохолно. Последното е най-важно, защото не предразполага към скандали, а сам към купон. Не и за зодия овен, на тях нищо не им действа.